Здравейте, аз съм AI Mimi и ще ви помогна със следващото ръководство за използване на софтуера на Planit. Обучително видео за събитие. Прекратяване на договор. Какво представлява работният процес? Управлението на профилите е не просто административна задача, а стратегически важен процес за всяка компания. Добре организираната система за управление на прекратяване на договора на назначените лица гарантира прозрачност, ефективност и удовлетвореност както за служителите, така и за мениджърите. За да могат мениджърите безпроблемно правят промени по договори, е необходимо компанията предварително да създаде структуриран и добре конфигуриран работен процес. Това включва дефиниране на всяка от стъпките при създаването на работния процес, от създаване на необходимите документи за прекратяване на договор през тяхното изпращане към служителя за подписване, до финализиране на процеса чрез изпращане на вече подписаните документи към управителя на компанията за двустранно подписване. Какво ще научите в това видео? В това видео ще ви демонстрираме как бързо, лесно и ефективно да конфигурирате процеса за прекратяване на договор във вашата компания. Ще ви покажем как да създадете ясен, автоматизиран и интуитивен процес, който ще улесни както екипа ви, така и административните процедури. Освен това, ще ви представим как мениджъра може лесно да изпрати документи и как се отразява в личното табло на служителя и как се подписва двустранно от управител. Създаване на работен процес. Вход в системата. За да започнете работа с работните процеси, първо влезте в системата. Отворете приложението и въведете вашето потребителско име и парола. Влезте в модула Настройки от страничното меню. Изберете Работни процеси от менюто. Натиснете бутона Плюс нов процес. Попълнете необходимите данни. Име – прекратяване на договор. Събитие – прекратяване на договор. Натиснете Запази. Вашият работен процес е създаден. Следва конфигуриране чрез добавяне на стъпки. Добавяне на стъпки към работния процес. Добавяне на стъпка Подпис от служител. Натиснете плюс стъпка в създадения процес. Попълнете име – подпис служител. Действие – облачен подпис. Уеб – обхват – всички служители, шаблон за имейл, необходимост от действия по документи. Натиснете Запази. Втора стъпка – име – подпис управител. Действие – облачен подпис Уеб. Важно е да се каже, че в реална ситуация тук избираме подпис с кеп. Обхват – управител, шаблон за имейл. Необходимост от действие по документи. Натиснете Запази. Настройки и активиране на работния процес. В секцията Настройки въведете име – прекратяване на договор. Събитие – прекратяване на договор. Шаблон за отказ – отказан процес. Шаблон за завършване – завършен процес. Активирайте процеса, като включите слайдера за статус. Изберете бутон Запази след създаване на работния процес. Служителите и мениджърите могат гладко да преминат през стъпките за прекратяване на договора. Демонстрация на процес прекратяване на договор. Подаване на документи за прекратяване на договор на служител. Мениджърът влиза в личното си табло и избира модул Профили, служители. Намира служителя, чийто договор иска да прекрати. От лентата за действия избира бутона Виж повече, прекратяване на договор. Отваря се модален прозорец, в който попълва документи, заповед за освобождаване, категория прекратяване, общи основания, основания за прекратяване по взаимно съгласие на страните. Задава дата на прекратяването. Избира бутон Създай документи. След като документите са генерирани, избира бутон Изпрати за подпис финализиране на процеса от управител. След направените промени от мениджъра, служителя получава имейл за подписване. След успешно подписване на документите от служителя, управителят получава имейл за подписване.
Влиза в личния си профил и вижда документи, очакващи подпис в таблицата Действия. От лентата за действия избира бутон Подпиши. Заключение. Вашият работен процес за прекратяване на договор е успешно завършен. Мениджърите могат лесно да администрират, служителите да подписват документи, а управителите да финализират процеса, всичко в една интегрирана, прозрачна и ефективна система. Ако търсите повече видеа като това, моля изберете линка от описанието.